Здравейте! Аз съм Румяна Илиева, вашият фитнес инструктор. Приготвила съм ви две тренировки. Тренировка номер 1 се изпълнява понеделник и четвъртък. Тренировка номер 2 се изпълнява вторник и петък. Т.е. тренирате 4 пъти седмично по 20 минути на ден. Преди тренировка задължително разгрявайте, а след тренировка задължително изпълнявайте комплекса за разтягане. По този начин се предпазвате от травми и след тренировка се чувствате здрави, заредени с енергия и готови да промените живота си. За да извлечете максимална полза от упражненията, спазвайте следните правила. Тренирайте 2 часа след хранене, за да не ви е тежко на корема. Проверявайте дали не се претренирате. Сутрин, докато все още сте в леглото, измерете пулса си за 1 минута и запишете стойността. Направете тренировката си. На следващата сутрин, докато все още сте в леглото, отново измерете пулса си и го сравнете с предишния ден. Ако стойността му е по-висока, това означава, че трябва да намалите натоварването. Т.е. вместо 10, правете 5 или 7 повторения. По време на тренировка спазвайте препоръките за максимален пулс за вашата възраст и ниво на тренираност. Направете няколко упражнения, спрете видеото и измерете пулса си. Пулсът се мери, като се поставят 3 пръста на китката под палеца. Отчетете пулс за 15 секунди и го умножете по 4, за да получите пулс за 1 минута и проверете дали е в допустимите за вас граници. Ако пулсът ви е по-висок отколкото трябва, тогава марширувайте на място докато спадне и отново продължете с упражненията. Ако по време на тренировка усетите замайване или останете без дъх, прекратете тренировката. Преди започване на хранителен и тренировъчен режим, посъветвайте се с вашия лекар. А сега, хайде да разгреем и започваме с упражненията. Разгряването подготвя мускулите и ставите за предстоящата работа, както сърдечно-съдовата, дихателната и нервните системи. Започваме отгоре надолу, главата ляво-дясно. Старт! 4, 3, 2, 1. Кръгче. 4, 3, 2, последно 1. Ръце. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Напред-назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лакти. 5, 4, 3, 2, 1. Смяна. 1, 2, 3, 4, 5. Китки. В едната посока хубаво развърти и в другата посока. Пръсти. Силни пръсти. Разтваряме, сгъваме. Разгряваме талията. Ханша стои неподвижен. Преберете корема. 2, 3, 4. Кръгче. Държим гърба прав. И долу сменяме посоката. Гърба прав. Дишай. Разгряваме тазобедрената става, ръцете са за баланс, хванете се за стола, ако има нужда. Назад. 5, 4, 3, 2, 1. Смяна. 5, гърба прав. 4, 3, дишай. 2, 1. Страни. 5, 4, 3, 2, 1. Другия крак назад. 5, 4. Изправи гърба. 3, 2, 1. Напред. Дишай. 1, 2, 3, 4, 5. Прав крак в страни. 5, 4. Дишай. 3, 2, 1. Крак напред-назад. 4, 3, 2, 1. Другия крак. 4, 3, 2, 1. Разгряваме коленете. Наляво кръгчета. Старт. 5, 4. Гърба е прав. 3, 2, 1. Смяна. 5, 4, 3, 2, 1. Разтваряме краката, кръгчета навън. 5,
4, прав гръб. 3, 2, 1, навътре. 5, дишай. 4, 3, 2, 1. Още малко коленете. Клякаме и бутаме с дупето назад. Бавно. Дупето назад, а не коленете напред. Клякаме бавно, бутаме с дупето назад, гърба е прав, коленете не отиват напред. Разтваряме краката широко, пръстите сочат навън и клякаме и задържаме долу, бутаме с дупето назад. Държим. Дишай. Горе. И отново. Долу, бутаме с дупето назад. И горе. Да разгреем глезените, стъпваме на пода и въртим около пръстите. В едната посока и в другата. И другия крак. Дишай. Дишай дълбоко. Добре, загряхме ставите, а сега да повишим пулса и дишането, стъпки. Изправи гърба, гърдите напред, раменете назад. Усмивка, темпо, темпо. И сега ще добавим динамично разтягане срещу положен крак и ръка. 1, 2, дишай. 3, гърба е прав, не се изгърбвай. 4, 5, 6, дишай. 7, прибери корема. 8, 9 и 10. Още малко стъпки. Добавяме темпо. Пръстите остават на пода. Повдигаме само петите. Дишай, дишай. Справяте се страхотно. Усмивка. Изправи гърба. Движи ръцете. Страхотно. Дишането се очисти. Пулса също. Готови сме за тренировка. В тази тренировка ще направим упражнения за всички главни мускулни групи. Ще вкараме много енергия в тялото, ще го тонизираме, за да може накрая да се чувстваме в перфектна форма. Първото упражнение в тази тренировка е клек и ще включим и гири. Вземаме гирите. Изходното положение е прав стоеж, гърдите са напред, гърба е прав, подчертаваме естествената извивка на гръбнака. Краката са разтворени на ширината на раменете и упражнението клек всъщност е все едно сядаме на стол. Сядаме назад на стол, бутаме с дупето назад и коленете тръгват по посока на пръстите на краката. Това е клека до бедра, успорени на пода и се изправяме. Грешно е, ако започнем да клякаме с колене напред. Така вредим на коленете. Грешно е, ако съберем коленете и клякаме така. Отново вредим на коленете. И сега да включим ръцете. Клякаме, все едно сядаме на стол и когато се изправяме, сгъваме ръцете и издишаме. Клякаме надолу и издишаме и сгъваме ръцете. Ще направим 10 повторения. Със следващото упражнение натоварваме задната част на бедрата и дупето. Лягаме на постелката. Повдигаме дупето нагоре. Здраво стягаме ханша и задното бедро и изпъваме единия крак, след което го свиваме. Сгъваме и спъваме. Ще направим по 10 повторения с всеки крак. За следващото упражнение се обръщаме в поза за лицева опора и вземаме поза дъска. Тялото е право като дъска. За да го постигнете, стегнете корема. Здраво стегнете корема. Дупето не трябва да е ниско долу, за да не се натоварва кръста и не трябва да е високо горе. От поза дъска изнасяме коляно към рамо. 1, 2. Това са 2 повторения. Ще направим общо 10. И преминаваме към следващото упражнение. Взимаме едната гира. За това упражнение е важно да приближим брадичката към гърдите. Все едно сме глътнали чадър, а не главата да виси така ниско долу. Така не е правилно. Глътаме чадър и изнасяме срещу положен крак и ръка. Прибираме. Прибираме. Правим 5 повторения и смяна с другата ръка и крак. Чудесно. И преминаваме отново за работа за бедрата. Ще правим ходещи напади напред. За напада е важно, стъпваме напред и тялото слиза
перпендикулярно надолу, като отново коляното не отива напред. Това е грешно. Коляното премине ли пръстите? Това е грешно. Коляното винаги трябва да стои над петата. Слизаме надолу и се връщаме. И с другия крак напред, право надолу и се връщаме. И последното упражнение в тази тренировка. Отново имаме нужда от гирите. Поза полуклек. Знаем за клека, бутаме ханша назад, все едно сядаме на стол и правим кръгове с ръце. И надолу. И надолу. Това са упражненията в тази тренировка и накрая завършваме с едно последно аеробно упражнение, което представлява следното. Сгъваме крака към дупето. Ето по този начин държим гърба прав, но ще вкараме малко темпо. Движим ръцете, гърба е прав и ще направим 100 повторения на това последно упражнение, като който иска може да спре на 50 и да направи след това още 50, ако се чувства добре. И започваме тренировката. Взимаме гирите, правим клек с сгъване на ръце за бицепс. Хайде, започваме, напомням, бутаме с дупето назад, а не с коленете напред. Старт! 1, гърба е прав. 2, дупето назад. 3, 4, 5, бавно дишай. 6, 7, 8, 9, 10. Браво на вас! Лягаме на постелката, за да работим за задната част на бедрата. Повдигаме ханша нагоре, изпъваме единия крак и ще сгъваме. Старт! 1, 2, 3, 4, 5, 6, стягай дупето, 7, 8, дръж, 9 и 10. Смяна на краката, започваме. 1, дръж, 2, 3, стегни дупето, 4, 5, стягай, 6, дишай, 8, 9 и 10. Страхотно, бавно, съвсем бавно се изправяме. Вземаме гирите и вземаме поза за клек. Припомням, бутаме с дупето назад. Старт. Клякаме. 1. Клякаме. 2. Дишай. Клякаме. 3. Клякаме. 4. Клякаме. 5. Клякаме. 6. Дишай. Клякаме. 7. Клякаме. 8. Дупето назад. Клякаме. 9. Клякаме. И 10. Оставяме гирите. И отново лягаме на постелката. Бавно. Повдигаме дупето. Здраво стягаме дупето. Стигни дупето. Изпъни единия крак и започваме сгъване. 1. 2. 3. Стигни дупето. 4. Стягай. 5. Дишай. 6. 7. Стягай. 8. Дръж. 9 и 10. Другия крак. Започваме. Старт. 1. 2. Дръж. 3. Стягай. 4. 5. Дишай. 7. 8. 9 и 10. Страхотно се справихте. Обръщаме се по корем. Вземаме поза за лицева опора. Припомням, че дупето не трябва да е ниско долу. Здраво стегни корема и хайде коляно към рамо. Старт! 1, 2, 3, 4, стягай, 5, корема, 6, дръж корема, 7, 8, 9 и 10. Страхотно се справихте и сега взимаме едната гира. За това упражнение важно беше да си глътнем чадъра. Хайде 5 повторения с едната ръка и крак и после 5 с другата. Старт! 1, 2, 3, брадичката, 4
и 5. Смяна. Прибери брадата. Старт. 1, 2, 3, 4, 5. Браво на вас! И оставаме в тази поза. Хайде, вземаме дъска. Стигни корема, стигни го здраво. Започваме. Старт. Коляно. 1, 2, стягай корема. 3, 4, стягай. 5, 6, 7, 8, дръж. 9, 10. Страхотни сте. Взимаме гирата. Хайде, съвсем малко. Гълтаме чадъра и започваме. Старт. 1, главата да не виси. 2, 3, 4, последно 5. Смяна. Хайде брадата. Старт. 1, 2, 3, 4, последно 5. Страхотни сте. Изправяме се. Бавно, съвсем бавно, да не ни се завие свят. И ще направим ходещи напади напред, заедно с полуклек и дигане на гирите горе. Хайде, започваме, пазим коленете. Старт. 1, пази коленете. 2, пази коленете. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Взимаме гирите. Вземаме поза полуклек. Хайде, бутаме с дупето назад и повдигаме гирите. Старт. 1, изправи гърба. 2, усмихни се. 3, 4, прав гръб. 5, 6, още малко. 7, контролирай. 8, 9 и последно 10. Оставяме гирите и отново правим ходещи напади напред. Пазим коленете. Хайде, старт. Пазим коленете. 1, надолу. 2, напад. 3, дишай. 4, напад. 5, напад. 6, дишай. Напад. 7, напад. 8, напад. 9 и последно 10. Взимаме гирите. Заемаме поза полуклек и ще направим, бутаме с дупето назад, ще направим кръгове над главата. Хайде, старт. 1, 2, изправи гърба. 3, дишай. 4, 5, 6, 7, дишай. 8, 9 и последно 10. Страхотни сте! Това беше тренировката. А сега да направим 100 пъти. Сгъваме крака назад. Хайде, започваме. Старт! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, темпо, 9, 10, 1, 2, гърба прав, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, темпо, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, диша, 1, 2, 3, усмивка, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, прав гръб, 6, 7, 8, 9, 50, който иска спира, 2, 3, 4, прав гръб, 5, 6, дишай, 7, 8, 9, 60, 1,
2, 3, още малко, 6, 7, 8, 9 и 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Последно. 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100. Чудесно! Супер! Свърши тренировката. Край. Това беше. Няма повече. А сега да се успокоим. Дъха да се успокои. Бавно се движим. Движим се. В никакъв случай не сядаме и не лягаме. Движим се бавно, докато се успокои дъха, докато се охлади тялото. Точно така. И сме готови да разтегнем. Добре сме разгряли, готови сме да направим една страхотна тренировка. Първото упражнение в тази тренировка е клек с изнасяне на крак назад. За клека е важно да поставим краката на ширината на раменете, пръстите сочат навън, гърдите са напред, раменете назад и когато клякаме, все едно сядаме на стол. Бутаме с дупето назад. Назад дупето, а не с коленете напред. Това е грешно и вреди на коленете. Другото грешно нещо е, когато се кляка, да се събират коленете. В никакъв случай. Коленете тръгват по посока на пръстите на краката и клякаме, докато бедрата станат успоредни на пода. Нагоре издишаме. И добавяме още нещо в упражнението. Клек и когато се изправим, изнасяме прав крак назад. И отново. Клек. И прав крак назад. Ще направим 10 повторения. За следващото упражнение имаме нужда от гири. За статичния напад, като тук важното е коляното да не отива напред. Това вреди на коляното. Винаги коляното стои точно над петите. Може да отива малко напред, но да не преминава пръстите на краката. И правим следното. Надолу изнасяме гирите, прибираме. Надолу прибираме. Правим 10 повторения с единия крак, след което сменяме и правим 10 повторения с другия крак. Тялото слиза перпендикулярно надолу. За следващото упражнение имаме нужда от гири, но лягаме бавно по гръб. Гирите са над тялото. Приближаваме брадичката към гърдите и спускаме ръцете назад и надолу. Вдишаме, издишаме. Вдишаме, издишаме. След което оставаме гирите и се обръщаме по корем за лицеви опори. Поставяме ръцете точно под раменете. Тесен хват. И когато слизаме надолу, лактите вървят покрай тялото, а не така. Покрай тялото, нагоре издишаме. Надолу вдишаме, нагоре издишаме. Редуваме гръб и гърди. В следващото упражнение за гръб имаме нужда от гирите, но ще бъде по-различно упражнение. Заставаме в поза полуклек, т.е. бутаме с дупето назад, а не с коленете напред, така им вредим. Дупето назад и дърпаме гирите нагоре. Горе подчертаваме и задържаме. Контролираме надолу. И пак нагоре леко задържаме и контролираме, спускаме надолу. Оставаме с гирите и от прав стоеж сега ще работим за предната и задната част на ръката. Леко сме приклекнали, никога не стоим прави с изпънати крака. Винаги краката са леко свити в коленете. И работим за предната част на ръката. Издишаме горе. Издишаме горе. Правим 10 повторения за предната част на ръката, след което повдигаме гирите нагоре. Ето така. И спускаме ръцете назад, за задната част на ръката. Нагоре издишаме. Вдишаме, издишаме. Тук важно е лактите да не отиват така настрани. Важно е лактите да стоят покрай ушите. И назад,
Нагоре издишаме. Назад. Нагоре издишаме и държим лактите около ушите. Това е последното шесто упражнение в тренировката и накрая, както винаги, завършваме с аеробен елемент, който е следния. Изнасяме крак назад, стъпалата са перпендикулярни едно на друго и даваме крак напред. 10 плюс 10, като който може прави 50, а който може прави 100. 2, 3, 10 и така нататък, 10 по 10 сменяме. Така, готови сме да започнем. Хайде да направим тренировката. Първото упражнение е клек с прав крак назад. Хайде, заемаме поза. Припомням, бутаме се с дупето назад. Старт! Клек, крак, 1. Клек, крак, 2. 3. 4. 5. 6. Бутай назад. 7. 8. 9. 10. И продължаваме да работим за бедрата, но ще включим и рамото. Взимаме гирите и заемаме поза за напад. Припомням, коляното не трябва да отива напред. Започваме. Старт! 1. 2. Коляното. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. И последно 10. Сменяме краката и правим същото. Пазим коляното. Започваме. Старт! 1. 2. 3. Дишай. 4. Контролирай. 5. 6. Пази коленете. 7. 8. 9. И последно 10. Страхотно. Правим пак клек. Хайде. Бутаме с дупето назад. Старт. Клек. Крак. 1. Клек. Крак. 2. 3. Дишай. 4. 5. 6. Гърба прав. 7. 8. Дръж още малко. 9. И 10. Хайде да вземем гирите. Ако сте се уморили, раменете имате болка, може да оставите гирите и само напади. Хайде, започваме. Старт! 1. 2. Пази коляното. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9 и последно 10. Сменяме краката. Ако сте се изморили, оставете гирите. Започваме. Старт! 1. 2. 3. 4. 5. Коляното. 6. Дишай. 7. 8. 9. И 10! Браво на вас! Страхотно се справихте! Държим гирите и лягаме по гръб. За това упражнение припомням брадичката към гърдите. Хайде, започваме. Старт! 1. Поеми дълбоко въздух. 2. Брадичката. 3. 4. Поеми въздух. 5. Вдишай. 6. Брадичката. 7. 8. Още малко. 9. И последно 10. Оставаме будилките и се обръщаме по корем за лицеви опори. Поставяме ръцете
точно под раменете и лактите се движат покрай тялото. Хайде, старт! Опора, издишай, вдишай, 2, опора, 3, опора, 4, опора, 5, дишай, опора, 6, опора, 7, дръж, опора, 8, опора, 9 и последно 10. Страхотни сте, браво на вас! Взимаме бутилките и бавно се изправяме полуклек. Ще направим гребане отново за гърба. Хайде, полуклек, дупето назад и започваме. Нагоре задържаме, контролираме надолу. Дръж! Надолу контролираме. Дръж! 3, 4, 5, 6, надолу бавно, 7, 8, 9 и последно 10. Оставаме гирите и отново на пода за лицеви опори, но този път ще поставим ръцете широко. Хайде, още съвсем малко. Хайде, започваме старт. Опора, издишай, опора, 2, опора, 3, опора, 4, почини си и продължи, опора, 5, опора, 6, опора, издишай, опора, 8, още малко, опора, 9, опора и 10. Страхотни сте, това е едно от най-трудните упражнения, но вие се справихте. Сега взимаме бутилките и ще се изправим, за да поработим малко за ръцете. Винаги стоим леко приклекнали, не сме се справи крака. Хайде да работим за предната част на ръката, бицепса. Започваме старт. 1, 2, 3, 4, 5, бавно контролирай, 6, 7, 8, 9 и последно 10. А сега бутилките над главата. Ще работим за задната част на ръцете. Важно е лактите да стоят около ушите. Започваме. Старт. Надолу. Издишай. Надолу. Издишай. Надолу. 3. Надолу. 4 лактите. Надолу. 5 лакти. Надолу. 6. Надолу. 7. Надолу. 8 лактите. Надолу. 9. Надолу. И 10. Страхотно. Още малко за предната част на ръката. Хайде, усмивка. Не остана. Започваме. 1. 2, дишай. 3. 4, контролирай бавно. 5. 6. 7. 8, дишай. 9. И 10. Браво на вас! И сега бутилките отново над главата, лактите до ушите. Хайде, започваме. Старт. Назад. 1. Назад. Издишай. Назад. Издишай. 3. Назад. 4. Назад. 5. Назад. 6. Лакти дръж. Назад. 7. Назад. 8. Назад. 9 и последно 10. Супер! Това бяха 6 упражнения, а сега да завършим с малко аеробика. Оставаме гирите и ще направим стъпки. Хайде, поставяме стъпалата перпендикулярно едно на друго. 10 на 10 сменяме. След 50, който иска спира, който иска продължава. Хайде, започваме. Старт. 1, 2, 3, прав гръб, 4, 5, усмихни се, 7,
8, 9, 10. Смяна. Старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Смяна. Усмихни се. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Смяна. Прав гръб. 1, 2, движи ръцете. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Смяна. Старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Който иска продължава. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. Съвсем малко. 1, 2, 3, темпо. 5, 6, 7, 8, 9, 70. Хайде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. Последно. Хайде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. И наистина последно. 1, 2, 3, 4, 5, усмивка, 7, 8, 9, 100. Край. Това беше тренировката за днес. Сега не спираме, леко се движим напред-назад, не сядаме, не лягаме, движим се. Трябва дъха да се успокои, пулса да слезе долу, тялото да се охлади и през това време се движим. Точно така, дишаме дълбоко и се приготвяме за разтягането. След всяка тренировка правим разтягане, за да отпуснем мускулите. Сега да легнем по гръб. Поставяме стъпалото на единия крак върху другото коляно. Едната ръка минава между двата крака и двете длани хващат коляното. Ако не можете по този начин да си хванете коляното, може ръцете да стоят на пода и да притискате с ето този крак да осъществявате натиск. Държим коляното, няма никакво напрежение в раменете, раменете са отпуснати и ако сте по-гъвкави, ще легнат на пода. Дърпаме само с длани. Трябва да усещате разтягане и съвсем лека болка, но не силна болка. Разтягаме лявото задно бедро и лявата половина на дупето. Бавно сменяме краката. Хващаме коляното и задържаме. Отпускаме раменете на пода. Няма напрежение в раменете. Дърпаме леко с длани. Разтягаме дясната половина на дупето и дясното задно бедро. Краката минават на пода и се изправяме до седнало положение. Заставаме на длани и колене, за да разтегнем гърба. Събираме главата и ханша надолу и изтегляме с лопатките нагоре, котешки гръб, силно разтегляме. И обратно, надолу гръбнака, а главата и ханша отиват нагоре и назад. Натискаме силно гръбнака. Отново главата и ханша събираме, дърпаме с лопатките, хубаво да разтегнем гърба. И отново надолу, натискаме гръбнака, главата е назад. А сега изнасяме единия крак напред. Внимаваме коляното да не преминава пръстите на краката. Можем да поставим задния крак още назад, за да предпазим това коляно. В тази поза леко се движим надолу и напред. Надолу и напред. Сега се отпускаме и със всеки дъх усещаме как слизаме все по-надолу и по-надолу. Сега сменяме краката. Отново леко се движим надолу и напред. Отпускаме се и дишаме спокойно.
Изправяме се много бавно. И отново ще разтегнем задното бедро, като изнесем ръцете напред. Гърба се стремим да е прав. Коленете може да са леко свити. Изправяме се бавно и разтягаме предната част на бедрата. Хващаме крака за глезена и притискаме стъпалото към дупето. Може да се хванете за нещо за опора. Изнасяме едната ръка напред, ако можете. Пускаме крака и хващаме другия крак за глезена, притискаме стъпалото към дупето. Изнасяме ръката, ако можем. Сега да разтегнем гърдите. Слагаме ръцете зад гърба и опъваме силно назад, силно колкото можем. Разтягаме гърдите. Хубаво издърпайте ръцете назад, обтегнете. Хубаво да разтегнем гърдите. Отпускаме и още веднъж ръцете назад, дърпаме, обтягаме. Хубаво да разтегнем гърдите. Сега да разтегнем предната част на ръката. Ето така. И държим. Просто държим, не се движим. И другата ръка. Да разтегнем рамото. Задържаме и дишаме спокойно. И другото рамо. И сега поставяме ръце зад главата. Ето така. И държим. И другата ръка. И завършваме с едно обтягане на тялото, цялото тяло към тавана, да усетим едно хубаво разтягане тук. Хайде! Хубаво разтягаме цялото тяло нагоре към тавана. Направихме много добра тренировка, много се изпотихме, така че пийте вода, за да я възстановим в тялото. Бъдете здрави и щастливи!